Здравейте, колеги от Пирогов. Намираме се пред травматологичните кабинети, където и в този момент е пълно с пациенти. Виждате, даже минаха и пред камерата някои от тях. До мен се намира и дежурният лекар Илян Алексиев, от който ще разберем как е минал днешния ден. Здравейте, доктор Алексиев. Винаги в кабинетите е натоварено, вашите кабинети. Днеска е малко така по... как да кажем... ден, в който очаквахме, че ще се случат събитията и е натоварен от към травматично естество. За най-голямо щастие възрастните пациенти, т.е. възрастните хора са се вслушали в съветите на синоптиците и нямаме такъв бум на фрактури и увредени хора в по-напреднала възраст. Пациентите ви са млади хора, така ли? Да, докато пък днес прави впечатление това, че са нашите пациенти са предимно хора в активна възраст, тръгнали на работа и получили увреди, най-вече в областта на долните крайници, най-вече в глезените стави, в областта на китките, в областта на раменния пояс. Характерни счупвания за зимни условия. Преразтегнати сухожилия, ставни връзки, имате ли и такива, освен счупванията? Не, предимно почти всеки втори преминал през спешният травматологичен кабинет налага да бъде опериран. Почти всеки втори е с фрактура. Обикновено се чупат и глезените, и китките, защото човек като падне, се подхлъзне, сякаш поема тежестта на китките. Имате ли такива случаи? Да, имаме и такива. Пак ви повтарям, това са предимно все пак хора в активна възраст. Не е характерно това, че значи все още условията не са с тежка поледица и това все пак предпазва хората, излизащи на улицата и те все пак се и пазат. Все пак е в разгара си зимата и са се понаучили да се пазат самите те. Благодаря ви, докторе. Както разбирате, напрегнато е в Пирогов. Да пожелаем на доктор Алексиев едно леко дежурство. 50 са преминалите пациенти до 14 часа тук в кабинетите. Нека да напомним и на всички възрастни хора, пък и на младите, ходете много внимателно по улиците. Очакват се ниски температури тази нощ. Утре ще стане още по-ледовито. Към вас, колеги.